Въздъхва може би и си отива. Какво е всъщност лятото? Какво е? Очи на северно момиче или жена, която уж е моя. И цели 10 дни ще ме обича. Очите ми закрива с нежни длани, с топли ласки ме опива, но тя при мен не може да остане. Въздъхва може би и си отива.